деца. И, да. Не ми пука. Ще разархивирам code.zip в папка, която ще кръстя пъзъл. И в тази папка, защото трябва да сте млъкнали, аз преподавам. Папка пъзъл, ще плосна нещата от ноутпада. Може би ми е малко нетърпеливо да ги видя в действие. Те един вариант е да напиша следното. If тук sin индекси 0, 0. И тук мога да допиша равно ли е наистина, ако съм глупав човек. Нямам нужда от това, защото то само по себе си си е булче. Те в такива случаи ще слагам контекст fill. Style да е равно на blue, а иначе на green. Примерно. И сега мога просто да нарисувам някакво квадратче на 0,0 с големина 30,30. Следващото трябва да съм внимателен, аз имам да пейсна само 100 пъти този if. Следващото ще зависи от каква клетка има в 0,1. Обаче къде да го нарисувам? На 0,1 ли? Айде да видим това как би изглеждало. Ами прилича на едно синьо квадратче. А сега прилича на едно зелено квадратче. Може би, ето сега може да забележим, че прилича на зелено квадратче. Не, вие не го забелязвате. Айде, аз ще го направя да се забелязва малко повече. Може да забележите, че е зелено квадратче, което закрива синьо квадратче. Така ли е? Малко по-надолу, ама не достатъчно по-надолу. Как да го направя? Правилно по-надолу. И защо така се закриват? И защото съм казал тук да е на един пиксел надолу, а не на един размер на квадратчета. И че какво да направя тук? Слушам те. Примерно ако напиша 30. Мога да видя как понякога ми се падат те такива квадратчета, понякога. Тъй, че сега естествено искам просто да копи-пейстнете ето това още 98 пъти, нали така? Не мога да преценя каква част от вас разбират, че се базикам и каква част от вас съвестно и отговорно ще започнем да копи-пействат. Браво, мъжки! Този път се сети, че се базикам. Добре, моля ви се, не дейте да копи-пействате този код 98 пъти. Може би само закъснялите да го копи-пейстне 98 пъти. След това ще имаме пък корено друга задача, тук в MouseUp, да напишем някакви сметки, с които да разберем къде се е MouseUp-нало. То се е MouseUp-нало на Mouse X, Mouse Y, ама това е екранния координат. А как да намерим някакъв координат измежду тия 10 на 10 клетки, е някакъв вариант, с който може да решите с цикли и ифове, някакъв вариант, който може да решите без цикли, а с 100 ифа. И всъщност има и по-прост вариант с директна сметка. Иначе сега млъквам. И мисля да ви оставя да гледате тази ми част от кода. Да, мисля, че това ще ви е най-интересно. Кои от вас се справиха да го докарат поне до тука? Хубаво.
Ще ми се за следващата школа да сте вникнали малко повече двумерни масиви. Казвайте ми, ако аз се издънвам в обяснението им. Иначе свилене за теб сега задачата е Candy Crush. Candy Crush е игра, в която също има двумерна таблица от цветчета. Нещо ми е по-лесно да ви покажа клипче за нея. Но естествено там правилата са много по-сложни, разнообразието е много по-голямо. Ето, може да видите таблица от цветчета, които по някакъв сложен начин се срутват. Тъй, че свилене в твоята задача масивът ти няма да е булев, може би, ще от няколко различни типа. После ще... няма да могат просто да ги кликнем и да им се смени статуса. А ще трябва да кликнем едно, па да кликнем второ и ако са съседни, тогава мога ги размениме, па трябва ги размениш, па да виж дали се образувала някаква тройка, та е голяма лудница. Мисля, че мога да го находиш, може би. Защото па събере ли се тройка, па трябва да се срути, трябва да изчезне, па да се срутат тия отгоре. В Candy Crush Saga има няколко отделни неща за програмиране, докато нашето нещо е много по лесно. Давайте. Джоба, джоба, джоба. Thank you.
ще раздавам сертификати и ще разбера кои от вас са се справили с квалификацията. И че моля ви се, ако не сте били оценявани до сега, кажете си, минете, ще ви кажа някакъв резултат. Thank you.
Добър ден! Разказах ви, че при Маусъп може да напишем нещо от сорта на for, тук да имаме примерно кликнато x и кликнато y и да обхождаме точно с тях за броячи или може би с някакви други. И на всяка така стъпка да проверяваме дали сегашната позиция на мишката е вътре в това квадратче, което може да го направим даже и с arc widening. Като сравнявам примерно размерите на това квадратче, вие знаете, че то трябва да се нарисува от хикс по 30, Y по 30 и да е с размери 30 на 30. Те, ако проверя за тия места дали е мишката вътре в това квадратче, естествено мишката е правоъгълник, който е с големина примерно 1 на 1. Всичко това ще се окаже истина, само когато мишката е в това квадратче. И тогава ще знаем къде наистина е кликнато. И мога да давам стойност на тия кликнато хикс и кликнато Y и да отпечатам това кликнато X и кликнато Y. Аре да видим дали добре работи кода ми. Между другото мисля, че ще работи вярно, освен че е кошмарно грозен. Моля ви се, не го преписвайте. Колко от вас прекъснах да ми го преписват вече, да може да видите, че отначало undefined, undefined. Не от начало. А когато кликам извън моето реално поле, до което може да бъде кликано, ето, например, тук някъде е 9-9 клетка. Имаме 10 клетки по 30 пиксела, значи тук някъде е пиксел 300-300. Аз, разбира се, мога да печатам не само тия неща, а и маус X, маус Y, за да видите дали добре ми смята компютъра. Да било кликнато на в клетка 9-9, защото истинските пикселови координати на мишката били 277-286. Обърнете внимание, че ако я местна наляво, хикса ще намалява и изведнъж се оказвам в лявата клетка, преминавайки границата между 270 и 269 пиксел. Съгласни ли сте? А, даже и 269 я можел да бъде. И човек мога да се замисли, абе яше това 270, не мога да го получим по много прост начин, без такива луди цикли. Да попитам колко от вас написаха горе-долу такъв код, за да разберат къде е, в коя от клетките е кликнала мишката. Повтарям въпрос си, колко от вас се справиха с такива цикли? Правим? Ти, юнак, на последния ред те видях, че ти бачка, извинявай. Виктор, мисля, се казваше. Виктор, е с цикли ли си го написал? Все и такива, като моите. Моля? Повтарям въпроса си, моля да дигнат ръка хората, които се справиха с това да разберат кликха в коя от клетките от табличката е, чрез подобни цикли. Брем, ако и от вас се справиха по друг начин. Иван и Свилен дигат ръка, а огромната част от вас не знаят как да разберем къде е кликнал играча. Добре. Има ли някой, който не разбира сега този код, защото възнамерявам да го изтрия? Затова преди да го изтрия, моля ви се, поразсъждавайте. Примерно ти, Иван, не го разбираш, нали? Просто не можеш да си представиш нещо толкова тъпо и дълго, нали така? Брем. Свилене, ти разбираш ли ми тъпия и дълъг код? Добре, обаче за някои хора този код все още е твърде готин и е най-доброто, което съм показал за сега. Тъй, че да поразсъждаваме
аз можех да напиша този код без цикли, между другото ви казах, че имам и вариант без цикли, можех да проверя дали, например, се блъска квадратчето от 180, 120, с размери 30 на 30, с позицията на мишката. Съгласен сте, че можех да проверя и това? Тогава кликнато хикс, колко щеше да трябва да бъде? В коя от големите клетчици сме кликнали, щом мишката е някъде от надясно 180 до близките 30 пиксела по-надясно? Слушам те. 7-2. А, 5. 5. Добре, сега те разбирам. Ти делиш и след това може би прибавяш едно, защото искаш нещо да... Не знам защо прибавяш едно. Може би да задам въпроса си друго яче. Ако тук не... Ако беше не 180, а 0, тогава щяхме да сме в първите, в най-лявите 30 пиксела. И тогава щяхме да сме кликнали в клетка 0, а не клетка 1. Може би това те бърка, че може би си забравил, че броима от 0. Затова в тази ситуация кликнато хикс би било 0. Ако пише 180, значи коя е правилната клетка? Коя е правилната надясност? Друг човек да ми отговори. Например, ти, принцеса с бялата блуза, искаш ли? Не те чух? 180 е координат в пиксели. В смисъл надясност в пиксели. Те са много наблизо нагъчкани и не можем да ги виждаме. Затова решихме, за да му е готино на играча, да имаме големи клетки по 30 на 30 пиксела и решихме да разбереме в коя от тези големи клетки е кликнато всъщност. И затова онзи юнак раздели на 30 и прибави едно. Аз му казах да не прибави едно, тъй че... Слушам те, юнак. Как получи 7? Какво се опита да сметнеш в главата си? Обратното предполагам. Получава се 6. Получава се 6. Прибави ли едно или... Не разбирам. Или просто си сметнал грешно. Не си получил 6. Ху! Антон, сбърках ли ти името? Антон искаше да прибавя едно. Той смята правилно, но грешната формула. Правилната формула е без прибавяне на едно, защото и пикселите, и големите клетки ги броим от 0 по един и същи прост начин. Живота е готин. Ако брояхме клетките от първа, щеше да ни е по-сложна формулата, но сега е просто 6. Кликнато Y, 4. И всъщност, може би, казвайки ви това деление, аз не ви ли подсказвам много по-готин начин не да имаме колко такива ифа трябва да имам? И още само 99, нали така? Бях тарикат и ги написах в цикълче, което е много по-нали нормално и то е само 9 реда. И пак е ужасно, нали? И сега ви казвам, не може ли това дето така или иначе Антон, може би и на тебе ти хрумна да делиме, да го накодиме, да го обясним на компютъра какво точно директно той да си смята това деление. Примерно, ако е кликнато на 60-90, айде да кажем малко по-надясно от 60-90, но вътре в тази клетка, коя клетка е кликната? Колко е хикса и колко е игрека и... Къляне, ти също не разбираш? Ако клика е в пиксел 60-90 или малко по-надясно надолу, но все пак в тази клетка,
Опитвам се да ви улесня, формулирам го по този начин, не казах просто 73, 94, защото щяхте да се чудите с някакви гадни дроби, като разделим на 30. Но има лесен начин и това да го накодиме, да бъдат игнорирани дробните части. Например, Антон днес при друг проблем ми показа код, в който по много по-сложен начин маха дробните части. Къляне, за какво деление говоря и как от това, че е кликнато на... Какво бях посочил като пример? 73, 60, 94, да разбереме в коя клетка е кликнато в големите кутии 30 на 30 пиксела. По-лесно ли ще ти, ако попитам, ако е кликнато на 60-90, коя клетка е кликнато? Тогава кога е? Тогава коя е клетката? Първата. Нямам никаква идея какво означава отговорът и ме плаши. На всеки ред има нулева, първа, втора, трета, четвърта, пета. На всеки стълб има нулева, първа, втора, трета, четвърта, пета. Очаквах да ми отговориш две числа. Как се получава едно? Сега пък те обърквам по друг начин, защото ти казваш, добре де 60-тия пиксел, Яшо глупав, ти го казваш в две клетки. И да, наистина можеш да кажеш, че 60-тия пиксел е част от 30 до 60, а може и да кажеш, че е част от 60 до 90. Аз имам предвид по-скоро по-надясно и по-надолу от това място. Мъничко по-надясно и мъничко по-надолу. Окей? Това, което Калян изсмята сега в главата си, беше, че той раздели 60 на 30 и наистина получи надясно втора голяма клетка. Раздели 90 на 30 и получи надолност 3. Разбирате ли това изречение напълно? Но как да се справим, като имаме ей такива дроби? Тук ще получиме надясност 2,41 дрън-дрънта пляс, надолност 3,41 едно дрън-дрънта пляс. Как да се справям с такива глупости? Бре, спирам да задавам въпроси, може би е време аз да го накодя. Вместо тази гадост, можех да напиша, разбира се, кликнато хикс е равно на маус хикс, делено на 30, и на това, което абсолютно прави сте, че може да е грозна дроб, за да му вземем само цялата част, пишеме mat.floor. Преподавал съм ви го, нали? И същото за Y. Клик на то Y равно на mat.floor от mouse Y делено на 30. Ей, сега искам да се захвана с това Синьолие, как се казваше? Синьо. Тук Синьолие с индекс кликнато хикс, кликнато игрек, да стане равно на фолс. Не само тази клетка трябва да спре да е синя, а всичките и съседи. И не просто трябва да спре да е синя, а трябва да си смени статуса. Свилен, например, реши този проблем, като имаше дебели ифове за всяка от клетките. Ако е била зелена, да стане синя, ако е била синя, да стане зелена. Моя код, между другото, работи, мисля. Кефи ли ви това? Съгласни ли сте?
Моя код, разпознаващ къде е клика, работи, но единствено само за кликнатата клетка, а не за нейните до 4 съседа. Могат да са по-малко, защото мога да барна извън рамките на масива. Ето тук, като барам, наистина сменям някоя клетка от масива, която просто не ми се рисува. Но барна ли ето тук, виждате ли ето тези грешки? Каоян ме извика да ми каже, я ще имаме и такава грешка. И аз му я обясних, защото може би отскоро ще имаме такива грешки, а може би от предишните 5-6 урока, когато знаехме за едномерни масиви, също можехме да направим такава грешка. Това, което се случва, е, че се опитвам да се държа с нещо, което не съм му дал стойност и определено не е масив, се опитвам да се държа с него, когато сякаш е масив. Или, че барам извън рамките на масива. Виждате ли как моя масив, знаете, че стигаше някъде и до тука, нали? Тука беше пиксел 300-300, примерно. Който е в клетка 10-9-9. Но опитам ли се да барна под или вдясно от клетка 9-9, ще се случват улушотии. Не трябва да кликам там, трябва да кликам в рамките на масива. И би трябвало в дрола да рисувам целия си масив, а не нещастната миниатюрна част, която съм нарисувал за сега. Ето тази част от кода избирам да ви показвам за сега. Окей.
свилене. Добър ден! Ето тази част от кода ми не искам да се случва винаги, а само ако досега там е било синьо наистина. Само в този случай искаме да става false. Иначе искаме да се връща на true. Съгласни ли сте? Мен тотално не ми харесва това, което сега пиша. Това, което написах, можеше да бъде написано по-кратко. Чакайте само да ви покажа това, което имахме, не съм рефрешнал. Показвам ви стария код. Работеше да направи от синьо на зелено, но не работеше после от зелено да го обърне на синьо. Това, което сега написах, вече работи. Харесва ли ви? Но аз твърдя, че може да бъде написано много по-кратко и Кълян, не разбрах дали ми дигаш крака да ми... Не дигаш крака. Някой друг да иска нещо да дигне и да каже, да, Яшо, това мога да го напиша на един ред. Директно ще давам новата стойност на тук синьо ли е, със съответния индекс. И тя ще е равна на... Някой да ми отговори? Свилене? Удивително равно. Удивително равно? Не, но удивително. Удивително равно е знак, който слагаме между две неща. Докато знака удивително е единствения знак, може би, който знаем, е да слагаме пред единствено нещо, за да получим неговото обратно. На кое искаме да вземем обратното? Слушам те, Къляне. И сега ми хрумва една игра, в която би било много по-интересно да взимахме обратното на някоя от съседните клетки. Това би била много луда игра. Ако някъде, ето тук, имаше някакви други индекси. Примерно, ако взимахме обратния на цвета на дясната клетка, би било много по-луда и смахната игра. Може би, за да може да сменим пък най-дясната, трябваше да сменим лявата или нещо такова. Но това не е нещо, което сега искам да правя. Между другото, вторият на мисли искам да кажа, че един първокласник с бъгове ме вдъхнови така да си накодя игра, която ми се струва супер експериментална и че никой не я е правил. Може би съм ви я показал тая сколата и ментуса, дето трябва да ги пазиш едновременно. Та и вие мога да ме изненадвате с бъгове, от които да ми вдъхновите цяла игра. Може да видите, че това бачка, то бачка и за другите кликове, естествено, само в рамките на масива, нали така? Това беше другото нещо, което ми беше важно да ви припомня. Нещо, което сега ми е много спешно да оправим и се надявам, че никой от вас не го е направил така гнусно, е ето тази част от кода в Draw ми е спешно да направите с цикъл. И след това, друго нещо, което искам да направите, е вече да кликаме по... С един клик да повлияваме и на четирите съседа на кликнатото. Разбирате ли това изречение? Това е чупливо, ако играча бара на края на игралното поле. Тогава трябва да не бараме извън рамките на масива. Тоест, мен ми е разрешено да кликна ето тук. Нали така? Ето тук мога да кликам. И искам да сменям тая клетка. Обаче искам да сменя и десния и съсед. А нейният десен съсед вече ще е баране извън рамките на масива. Затова трябва да не се случва. В тая игра не повлияваме, когато сме кликнали най-отдясно на по-дясна клетка, а само на тази, на която сме... Добре.
Има ли някой, който иска да накодя дрола? Да направя цикъла в дрола? Аз мисля, че е доста лесен и се надявам да се справите с него и сами. Има ли някой, който не може да се справи с циклите на дрола? Моля да дигнете ръка, ако... Yeah.
да го направите с цикли, а не с copy-paste. Получи, ако бях от вас, напълно подкараха двата вложени цикъла за рисуване на табличката на полето. Сега пак ме лъжа, например, Свилен, Калуян, които знам, че се справиха. Та кои от вас се справиха да им заработи рисуването на цялото поле с цикли? Мисля, че сте още няколко души. Добре. Аре да се справим всички заедно с това. Ще запазя този. Ще изтрия този и ще запазя този от двата ми копипейста. Естествено, няма да го имам копипейстнат, а ще го направя да се случи 100 пъти, макар че е написал веднъж, чрез цикли. Та за хикс, започващо от 0, докато хикс е по-малко от 10, да се увеличава с 1. Ще правя, ако някъде е синьо на този хикс, да го нарисувам, да изберем син цвят за предстоящото правоъгълниче, да ще се рисува, иначе да изберем зелен. Ако го оставя ето така, ще бъдат нарисувани 10 пъти квадратчета тук и реално ще виждам единствено на последното неговия цвят. Виждате ли? Виждам само едно квадратче с цвета на последното. Мога да ви покажа, че виждам наистина на последното, защото ще ви кажа, че в нулевата надясност, ето в тази надясност, последният елемент ще е false. Деветия мисля, че ще е false, защото наистина ей, това квадратче беше зелено, ето сега е синьо и затова мисля, че елемент 0.9 ще е true и той наистина е true. Та, на мен ми се рисува 10 квадратчета едно върху друго, виждам само последното нарисувано, защото те са нарисувани на едни и същи позиции и това беше бъга на един от вас от тази част от залата. Мисля, че ти мъжки, да. Един от вас е по-хитър и осъзна, че трябва да ги рисуваме на различни хиксове и затова той написа тук хикс и се получи нещо много по-красиво. Ето това става дума за тебе, мъжки, нали така? Та може да видите, че като рефрешвам, ще виждам различни... Абе, малко прилича на баркод. Съгласни ли сте? Последното квадратче застъпва всяко от предишните, а от всяко от предишните виждам по само една ивичка. И това е така, защото аз всъщност не трябваше да съм така глупав да ги направя през един пиксел нарисувани, а на много по-големи разстояния, например на 30 пиксела. И ето сега съм доста по-щастлив от това, което виждам, но то продължава да е само най-горния ред на тук синьо ли е, на моя масив. Ето може да видите, че нулевия елемент на масива е синьо, зелено, синьо, зелено, синьо, синьо. Не, чакайте, излъгах ли нещо, бе? Нещо лъжа, като че ли? Гледам най-горния ред, но в различни стълбове. Затова всъщност нещата, които трябва да гледам са най-горното от всяко елементче на подмасивите, тъй че имам синьо, зелено. Продължавам надолу. Сега ще имам true за нулев елемент. На третия масив ще имам false най-отгоре. Следват две true-та. True и true. Та мога да видите, че може да се объркаме в някакви ситуации. Сега следва false, че в шестия масив най-отгоре. И така нататък. Нека да направим всичко да се вижда. За цвета, кой иска да ми подскаже какво да оправя на този код? Нека е някой от хората, които не се справи с рисуването.
Нека някой от вас, който не се справи с рисуването на тази таблица, да каже: Яшо, аз съм смел. Слушам те, мъжки, казвай. Давай, давай. Ще ни трябва да обхождаме и игреците, тъй че какво да променя в кода си. Слушам те, мъжки. Добре, това ще реши проблема, така ли? Не. Слушам тебе, мъжки. Това, което сега се случва, не е много лесно да го разберем какво е. Ще ви подскажа какъв конзол лог ще ни е полезен. Ще конзол логвам тук синьо ли е с индекси хикс y и най-вече числата хикс y. Та може да видим, че е undefined, т.е. когато някъде в масива намерим undefined, това ще се брои за false по-скоро, т.е. се изпълнява else-а. Undefined не се брои за true. Окей? Okay? А защо да намираме undefined на това местенце? Ми защото това местенце е някакъв готин хикс, броящ готино, но игрека е 10. 10 е извън рамките на масива. Какво искаш да ни кажеш, мъжки? Игрек е променлива, която броеше ето тук, докато запълвахме масива, тя стана 10 и от тогава насам не съм я закачал. Ти си абсолютно прав, глупав Яшо. Трябваше да имаш съвсем отделен for, че да обхождаме смислените игрици, а не да използваме този Y10. Съгласни ли сте? Кой иска да ми подскаже за това? Някой друг да ми подскаже къде, как да напиша цикъл, броящ игреците? Слушам те, Кавияне. Къде? Това готово ли е да го пускам вече? Всичко се счупи на ред 38. Какъв ми е проблема? Слушам тебе, мъжки. Къде да, къде да я сложа? След 19 е по-правилният отговор. Тогава целият този код става вложен и ще го напиша още малко по-навътре. И това вече е прекрасно. Колкото пъти го рефрешвам, ще виждам ново поле. Моля? И мога да кликам на някакви места и да ги сменям. Споделим. Свилен настоява да имаме луфтове между квадратчетата, за да се вижда по-добре. Обърнете внимание, че всъщност аз не искам да ги смалявам, аз по-скоро искам да увелича малко как разстоянието между тях. Това също ли ще върши работа? Я да видим какво ще се случва сега. Не успях да сейвна и рефрешна, може би, или компа ми е запецнал. Или аз полудявам. А, извиняйте, компа ми беше запецналата. Според Свилен, ето това е по-красиво. И аз може би съм съгласен. Ето да видим, че всичко си работи. Някой да иска да каже: не, Яшо, нещо не работи. Подкарайте ми този код,
и ми напомнете след 3 минути да ви кажа какво му счупих по този начин. Искам да ви кажа какво, колко лошо го счупих. Още нещо, запазете този дрол и го имайте много често, защото в близките игри, които ще правим, всеки път ще имаме, много пъти ще имаме някакъв двумерен масив, който ще обхождаме и ще рисуваме с различни цветове, различните клетки, тъй че много често горе-долу така ще ни изглежда дрола. Окей? Okay? Това означава, че днес сте длъжни да дигате ръка веднага и да казвате: Яшо, искам да ми дообясниш тази част от дрола ти. Защо изглежда точно така?
Добре. Казах ви, че имам бък, което е странно, но ето, че се случва. Виждате ли? Как го предизвиках? Преди малко го нямах. Е, защо разстоянието между квадратчетата да предизвиква бъгове? Всяка ли игра с разстояние между квадратчетата има бъг? Не. Що моята за има бъг? Щото доскоро, преди това разстояние между квадратчетата, ето тази точица си беше от долното квадратче. Долното квадратче беше по-нагоре. Това, което Свилен ми предложи, беше не толкова чупливо. Да си запазя разстоянието от 30 пиксела от квадратче до квадратче, но всяко такова квадратче да взема 29 пиксела. Тогава картинката ще изглежда почти по същия начин. Ето, виждате ли, сега ще рефрешна. Ето сега нещо не стана. Ааа, стия то компютър ме дразни коси. Смали ли се, бе? Та, ето това е един начин да ми изглежда. Вау, някакъв човек си влезна, за да си говори по GSM-а. А, ето сега се смали полето изведнъж най-накрая. Така, моята сметка, коя част от кода ми... Да, това е въпрос. Коя част от кода ми беше съобразена с малкия размер на полето? С гъчканото поле. Слушам тебе, мъжки. Моля? Искаш да ми кажеш, че ти имаш бък. Добре, ще дойда да погледна какво се случва на компютъра ти, чак когато млъкна. Важно ми е да не ме прекъсваш сега, докато преподавам. Това мислих, че го знаете. Кауяне, ти дигаш ръка, за да ми обясниш какво се случва на компютъра ми. Аз по-скоро да ви кажа, да припомня въпроса ми беше, коя част от кода ми беше съобразена с този, с така сгъчканите квадратчета през 30 пиксела. Ами това беше ето тук, където разпознавахме в кое квадратче е кликнато. Съгласни ли сте? Ето на това място. Ако исках да ги направя квадратчетата 30 пикселови и на разстояние 31 пиксела или даже на разстояние 35 пиксела може да искам да са. Айде 36 даже. Не, нека по хикс да са през 36 пиксела, през игрък да са 35 пиксела. Къде трябва да отразя пък тази пък чудесия, която някога може би ще успее да се рефрешне? Ето сега. Къде да го отразя сега това в кода ми? На кое място в кода си трябва да знам за тази чудесия? Виждате, че тя ще е много бъгава, защото кликам ето тук, ами се мести съвсем друго квадратче. Виждате ли? Даже ето сега може би бар на извън рамките на масива. Та, слушам тебе на последния ред. Къде какво да променя? На кой ред? Не си внимателен. Слушам те. Ето това число определя през колко квадратчета ще, през колко пикселчета ще е всяко следващо квадратче. И през точно толкова трябва и да слагаме границите между квадратите, може би. Ето сега, може би ще ми се рефрешне компютъра и ще мога да кликна тук. Може да видите, че както си кликам в очертанията на това квадратче, само за него става дума. Сега, какво ще се случва, ако кликам по бялото? Вече е друга тема. Но няма да разсъждаваме за бялото. Защото нормално е, ако изобщо ще имаме такова бяло, то да е много тънко и да е трудно за нацелване. Искам да подскажа някаква идея за това, което сега ни предстои да имаме
сменяне на статуса и на четирите съседчета. Това лесно може да го направите с ивче. Левия ни съсед в полето ли е? Десния ни съсед в полето ли е? Долния ни съсед в полето ли е? Десния ни съсед в полето ли е? Щеше да е доста по-гаден този код, ако вместо това имахме старата дълга версия с if и else, нали така? Тогава щяхме да страдаме. Сега като имаме готина версия с ето такова кратко нещенце, е по-лесно и готино. И въпреки това, твърда, че могат да се спестат многото нови ифове. Четири нови ифа, дали лявото е в игралното поле, могат да бъдат спестени, ако избереме масива да не е голям 10 на 10. Аз предлагам картата, която ще вижда играча, наистина да е 10 на 10. Чувате ли ме? Това е хакерско. Ще ви е в домашното. Аз предлагам игралното поле да е 12 на 12 като масив. А от него да се рисуват примерно само 10 на 10 квадратчета. Но, например, 11-я и 0-вия индекс и по хикс и по игрък да не са част от играта, да не се рисуват, да може да ги сменим и да не ни пука за тях. Тоест в бъдеще, когато ще направим проверка за победа, те няма да бъдат взимани предвид. Играча не може да ги вижда и така нататък. Та, задача първа от домашното ви е подкарайте кода ми. Мисля, че това сте го направили горе-долу. Знаете, че може, ако не сте го направили сега веднага, може да го направите вкъщи чрез видеата. Втора задачка е направете и на съседните на кликнатото да им се сменя състоянието чрез ифове. Дали е в полето. Трета задача без ифове. Ами с уголемено поле. С ограда, която не ползваме, но можем да променяме, когато играча кликне до нея. Разбирате ли това изречение? Благодаря ти, Свилене. Това беше честно. Благодаря и на останалите, дето ме излъгахте, щом Свилен не ми разбира, значи наистина не ми се зле си върши работата. Ето това е поле 10 на 10. Взимам го и го пействам в Paint. Всъщност от него ми трябва само ето тази част. И аз ви казвам, нека тя не заема индекси от 0 до 9 в масива, а нека заема реално от 1 до 10 включително. Тогава ще имам място за някакви гадости, които всъщност не ми пукат. Ако сега играча реши да барне най-долното, най-дясно поле, което е пример за баране извън рамките на масива, той ще трябва да смени състоянията на ето. Защо рисувам в червено? Ще трябва да сменим състоянието на тези 5 квадратчета, които са извън реално играното. Някаква част от тях, ето това квадратче е извън реално играното, извън смисленото, извън рисуваното, извън проверяваното за победа. Но са в рамките на масива и няма да е проблем, че ги бараме.
Разбираш ли това изречение, свилене? Значи благодарение на това... че полето ни е 12 на 12, ще може да бараме извън рамките на смисленото, без да бараме извън рамките на масива. 4. Направете проверка за победител. Тоест, дали цялото поле е еднакво. Но, гледайте, само хикс от 1 до 10, игрек от 1 до 10, щом сте сложили ограда. Разбирате ли това изречение? Перефразирам въпроса си. Има ли някой, който не разбра това изречение? Слушам те, мъжки. Просто... Ограда наричам масива ни да е голям 12 на 12, въпреки че игралното поле е 10 на 10. Това ще ни даде шанса да можем да бараме извън рамките му. Тогава ще е много по-готино ето това, защото няма да трябва да проверявам, например, ако искам да променя и лявата клетка. Айде да демонстрирам все пак това чупене, за което говоря. Виждате ли, ето сега ще ми работи играта и да сменя статуса и на лявата откликнатата клетка. Вижте. Виждате ли? Яко ли е? Как да счупя пейзажа? Какво трябва да направя? Кой край? Левия. Аз сменям кликнатата и нейната лява клетка. Затова всичко ще се прецака. Надявам се със съобщение с червенко. Ако кликна не тази, а ето тази клетка. За съжаление нямах съобщение с червенко. Може би ако бях барнал долната клетка. Хубаво де, случват се лоши неща. Виждали сте ги. Рефрешни се днес. Моето поле 12 на 12 ли е вече? Извинявайте, добре. Ху. Разбирате ме, че ще ми се чупи. Пета задача за най-дебелите сред вас е друга игра, която има общо с тази. Candy Crush Saga, в която не се срутват унищожените, не се срутват тези над унищожените, ами просто унищожените се заменят с нови случайни. Пета в подточка е, айде, шеста задача, срутват си се. Разбирате ли това, което казах? Значи, естествено, не очаквам много хора да стигнат до тези задачи. Знаете, има хора, които тепърва имат да правят проект.